Здравейте, приятели! Аз съм Ванчела, започва Zoom. Този месец за първа година се състоя фестивалът Sea Dance в Черна гора. Той е естествено продължение на Exit Fest, който от 15 години се провежда в Нови Сад в Сърбия. На главната сцена на плаж Яс в Черна гора един от изпълнителите бе любимият ни Example, който намери време точно преди участието си да застане пред камерата на The Voice и да поздрави българските си фенове и да разкаже подробности за новия си албум, който също излезе този месец. Да го чуем. Как се чувстваш в Черна гора? За първи път, предполагам, си тук. Имам късмета да пътувам по света. В Европа съм бил в около 40 страни, но за първи път съм тук. Кажи ми подробности за новия си албум, нещо за синглите от него и ще има ли скоро ново видео? Това е петият ми албум. Live Life Living излезе миналата седмица, може да се свали от платформите за споделяне. Парчетата са много избухващи и ми се иска да ги споделям на нови и нови места. Все още не съм бил в България, например. Ще снимам следващата седмица на един фестивал в Валенсия. Клипът е към четвъртия сингъл «10 Million People» и скоро ще го качим в канала за видеосподеляне. Знам, че обичаш да се занимаваш с кино. Ще ми разкажеш ли за хобито си? Аз нямах намерение да правя музика. Започнах да снимам филми, а хоби ми беше музиката. По някое време така се завъртяха нещата, че ето ме тук. Пускам на фестивал в Черна гора. Всъщност, киното ми беше амбицията. А с музиката стана повече на късмет, но съм много доволен в момента. Би ли работил с някой известен вокалист или може би вече имаш такива проекти? Вече съм записвал с доста изпълнители, които харесвам. Келвин Харис, с Pet Shop Boys миналата година направихме парче. Би било страхотно, ако имам възможност с Елтън Джон. Ще ми кажеш ли каква е разликата в музикалната индустрия в Европа и в Америка? Европа е близо до вкъщи и повече пътувам тук. В Щатите пазарът е огромен, имат страшно много изпълнители и е трудно да си конкурентен. Ако ми предложат участие наоколо и друго в Америка, бих избрал тази част на света. Какво те вдъхновява да правиш музика? Може би други изпълнители? Ами от барабанисти най-вече. Но по принцип, като пътувам, се вдъхновявам, като се срещам с разни хора. Hello, Example here. You're watching The Voice TV. Shout out to all my Bulgarian fans. I hope to come see you soon.